Здравейте! Днес ще ашладисваме или прививаме от това дръвче. Днес е 4 март. Виждате, пъпките вече са напъпили и скоро ще се появят цветове. Значи сокотечението е започнало и ние можем да прививаме. Като това се извършва, може и до средата на май. Някъде има успешно прививане. Сега ще идем да вземем първо калемите от объркахме пътя. Ти можеш и оттам. Значи калемите взимаме от това дръвче, като правилото е костилкови се асладисват на костилкови, семкови на семкови. И калема трябва да бъде миналогодишен литораз. Сега ние това дръвче ще го укратим, който после ще му оформим короната, като ще избереме най-добрите калемчета за ашладисване, които трябва да са едногодишни. Ето това са калемите. Като калема се взима средната трета от литорасала. Върха не става и основата също не е за предпочитане. На калема пъпките не трябва да бъдат разлистени, трябва да са спящи и да не са цветни. Втория вариант за калеми, както аз съм си направил и съм подготвил, да се изрежат още в началото на февруари, края на януари калеми. Ето, това е слива, праскова, ябълка съм си подготвил и да се сложат в хладилника, някое найлонче да се седят и от тях може да се използва за калем. Вече през март или април, когато прививаме. И започваме сега с дървото. Гледаме да се ашладисва на чиста кора. Да няма такива чепчета. Кората да е чиста. И срязваме дървото перпендикулярно. Като гледаме, първо от едната страна зарязваме. Само че от тази ще зарежем. И след това от другата страна вече режем перпендикулярно. Най-добре е дървото, на което ще асладисва, да е с дебелина 3-4 см. Но ние ще пробваме на това по-голямо дърво, тъй като искаме да го махнем. И по-добре да пробваме да
така да не пречи. Най-добре да ще сложи са на такава дебелина и такава дебелина. Най-добре преживяват преди. Сега на по-голяма успеваемост ще превием и другото. Зарязваме. Така. И сме готови с рязането. Така. Започваме да шладисваме. Изглаждаме. Използваме ето такъв нож за шладисване. Може и с макетно нож, че е остро. Може да трябва да е остър. Така. Горната част, където сме срезали, изравняваме. Изглаждаме. За да се намали появата на гъбични инфекции. Изрязваме цялото дърво. Готово. И за да не се получават, замазваме. Ние използваме такава овщарска замазка. Така. Замазваме. Тънък слой. Не е необходимо да бъде много дебел. Така. По същия начин подготвяме и другото. Стъбло. Внимавайте, защото може е остър. Някой пръст някъде да не пане.
във вътрешността не е задължително да е идеално гладко. Малко има срезове, но това не е проблем. Важното е кората да е загладена. И замазваме пак. Тънко. Така. Готови сме с първоначалното действие. И започваме да шлъдисваме. Казахме да свърсим калемите. Казахме долната част не трябва, горната част също не трябва. Използваме камелин от средната част. Избираме пъпките, трябва да са спящи. Избираме 2, максимум 3 пъпки. Избираме тези трите. И режем малко по-надолу. Така. Тази пъпка ще изрежем. Използваме тази, тази и тази. 3. Горе-долу на 1 см след последната пъпка режем. И първия калем е готов. Втория калем може от същата. Избираме тази, тази и тази пъпка. Режем по-долу. 1 см над втората срязваме. Така, по принцип това го подготвихме. Сега вземаме друг сорт за всеки случай. Ето, слива. Ще вземем. Те са по-тънки калемчета, но няма значение. Вземаме едно. Тъй като тези вече съм ги врязал, можем директно да започнем с калемите, но пак избираме тази, тази и тази пъпка. Тук долната основа е дълга, няма нужда да вземаме друга пъпка. Режем 1 см на тази. И втория калем, тук малко нямаме. Можем тия да ги използваме. И на тази ще направим прививката. Няма значение това тук. Не се получи. И започваме. Сега тук стеблото е голямо. Ще направим 4 прививки. Тук, тук, тук и тук. Започваме с тази страна. Така. Горната част изравняваме. Взимаме първата пъпка, която ще поставяме, да е навън. Навън, за да може като почне вече да се разиства, листата да вървят навън. В тази връзка слагаме така пръста и правим срез горе-долу 2 см под пъпката по диагонал. И среза трябва да е около 2-2,5 см, за да има повърхност. Ако не стане от първия път, може и с втория път. Тук на обратната страна правим
срез под ъгъл, за да се получи клин. След което в тази част, която ще се опира към дървото, леко обираме кората, като правим степенка. Готови сме. След което обираме от страните кората. И от долния край се стремиме да оставим зеления слой към бялния слой, като махаме само кафявата кора. Зелената оставяме. Така. Тъй като правим прививка с разрез, самата кора няма да може да препокрие целия калим. Затова тук оставяме една ивичка с кора. И започваме 2,5 см горе-долу е среза. На кората също правим срез 2,5 см. Само че, тъй като сме намазали с маска, ако я оставим така с маската, няма да се хване шламата, тъй като сокът, който ще трябва да покрие нашата основа, е покрит с защитната смазка и няма да се хване. По този начин, от тази страна, където ще поставим шламата, леко правим срез и махаме смазката. След това с ножа леко в едната страна повдигаме кората и в другата страна. Когато сокотечението е напреднало, става по-лесно. В момента още е слабо и леко помагаме. Тия кори ги махаме. Така, леко повдигаме. Махаме корите, които са вътре. И поставяме нашата шлама в среза. Така. Клинчето, което направихме от вътрешната страна, трябва да хване точно с среза на дървото. И кората, виждате, обгръща от всякъде и остава само този процеп кафевия, който оставихме за необелен от тъшаничката. Първата е готова. Взимаме втората от тази страна. Правим срез малък, за да се хване прививката. Гладък. Среза също го правим 2,5 см. Взимаме следващия калим. Казахме, тази е първата пъпка. 2 см надолу. Правим срез. Ако не се получи от първия път, втория. Така, отзад, под ъгъл, леко оформяме. 2,5 см, може и повече. Така, правим степенка тук. Леко. Белим кората, за да може да обгърне към бялния слой. От тази страна по същия начин. И тук леко до зелено. Ако малко по-надолу влезете, няма проблем. Съвсем леко, за да може да... И казахме, че оставяме едно каналче, за да
Сливам така подбелваме кората. С тази човчица леко помагаме. Така. И слагаме шламата от този край на ръчето. От този край също да е на процепа. Ето. Так. Минаваме на следващата. Трябва да срежем. Отрязваме. Взимаме калема. Пъпката. 2 см. Срез. Така не се получи много първи път. Правим клинчето. И тук слагаме кората. Кафявата част. Така. И сега изключваме, за да направим другите, за да не губим време. Включваме се отново на второто табло. Подготвили сме вече по същия начин, както тези калеми. Сме сложили и другите, за да не губим време. Това не го видяхте. И сега започваме завързването на самите калеми с такива целофанови ленти. Обикновен целофан за опаковане, разрязан на ето такива, горе-долу 2 см и половина, 3. И започваме долу нагоре да обвиваме калемите, за да не влизат вътре никакви влаги, болести. Завиваме ги с леко оттягане. За да може да стане плътно. Аз така ги завивам. Може да се вземе и лента превивачна за шладисване, която е много по-добра, разбира се, но съответно изтрува пари. А това е безплатно. 2 лева е ролката, от която стават 20 такива. Така. Най-напред ствола. Притягаме добре. След което започваме да обвиваме и горната част на прививката, за да затворим възможността за проникване на вода при калемите. Най-напред външната страна на кората.
След което започваме около самите калеми. Леко даваме нагоре. Първо прехващаме на този, няма значение, важно, те ще ги отворим всички, така че последователно едно след друго. Ето като този. Запълваме проводите и горната част на дървото. Прави се, за да не проникне вода. Минаваме на тази. Виждате как лека по лека тук се запълва. Трябва да се запълне цялото пространство. Така, тук може да се направи един обход. Така. След който правим още един. А този калем. Извъртихте всичко така. Няма. Какво правиш това? Е това нещо. Завиваме, бе. Ние Снимаме. на Деляндията. Снимаме, бе. Аз ще В момента в ефир сме, бе. Не се обаждам. Така. Действаме. Плътно трябва да се покрие всичко. Какво ще става? Какво ще става? Сливи. Сини сливи. Сега като хукнат. Вари. Да има за ракия. Така. Виждате, отгоре навсякъде. Той тук сме пропуснали едно. Може и единично да се после, ако трябва самостоятелно някъде да се запуши. Фолиото прилепва плътно, не позволява. Или така да хубаво запечатаме. След което взимаме изолирован и стягаме горния край на прививките. Много добре опъваме, за да се получи стегнато по ръба на кората. За да се пристегнат самите калеми. 2-3 намотки са достатъчни. Така. Залепяме хубаво, да се получават тръпчета, ако някъде попадне вода да се изтича. И следващия. Стягаме добре.
сега на върха на калемите, за да не се засушават. Слагаме пак от смазката. В момента заваля, това никак не е добре. Трябва да се прави в сухо време. Преди малко беше слънчево и един облак точно в този момент може да развали цялата операция. Дано да не завали силно. Замазваме върховете, за да не се изпарява сока, да засъхват. Така. Готови сме. Май ще се размини, няма да вали. Така. По същия начин сме направили и още една прививка, която също ще пристегнем с изолирно. И защитаваме с турбичка найлонова, която слагаме отгоре. И тук пак с изолеблан превързваме, за да не влиза вода за по-сигурно. И чакаме 2 седмици или 3 седмици, пак ще се видим, за да видим какво се е получило. Довиждане за сега. Здравейте, любители на подновяването, ашладисването. Днес е 26 март. Нека да видим как се развиват нашите прививки. Така. Виждате вече започва разлистване на калемите, които сме заложили. Някои, които са по-късни, все още не са се разлистили. Ето тази и тази. Тук този сорт слива, тъй като тук правихме 2 сорта. Тази вече е започнала разлистване. Същия сорт. Другите 2 сорта все още не са. Тук също е започнало разлистване на калемите. Виждате, калемите са свежи и сме постигнали това, което сме желали за сега. Поглеждаме на ствола, където има израстъци от старата подложка. Ги отстраняваме, за да не се надут питателните вещества. Топчици, които отстраняваме. Да погледнем и другите. Ето виждаме тук вече как стабилно са започнали разлистване. Почти всички пъпки, които сме заложили. На следващ етап ще избереме най-подходящите за короната и останалите ще ги примахнем. Виждате тук също израстат си, които
следва да премахваме, за да не излизат издънки на старата. Ето примерно тук виждате този голям израстък. Махаме всички такива издънки, премахваме. Това е за сега. Ще се включим пак на следващ етап, за да проследиме израстването. Здравейте! Днес е 23 април. Хубав слънчев ден. И нека да видим нашите аслами как са се развили. Вече всичко е пукнало. Абсолютно всички пъпки са се развили. Значи, работата, която сме свършили както трябва. Да видим и другата. И при нея всичко е наред. От тук нататък започват действия срещу вредителите, листни въшки и други неприятели. Здравейте! Отново сме с вас. Днес е 20 юни. Виждате вече нашите прививки как са нараснали и имат пръст от около метър вече даже. Виждате, всичките клончета са хванати, с изключение тук на двечки, които може би самия калем не е бил добър, но общо взето и двете дръвчета са в добро състояние. Едното е праскова, другото е слива от два сорта. И да видим и другото. Виждате, тук вече нещата са много по-добре оформени. Всички ашлами са се хванали и какъв пръст имат. Благодарение на това, че дървото е малко по-голямо. Виждате тук тези зеленки израстъци, издънки, които трябва да се махат, за да остане новата ашлама, новия сорт. С това приключваме нашия урок, така да го наречеме. Пожелавам ви успешни прививки и облагородявайте дръвчетата навсякъде, дори и в природата, сред дивата среда. Довиждане, до нови срещи!